Здравейте отново, уважаеми зрители на канал 3. Вие сте с третата част от днешното издание на Имате думата с нашия събеседник Христо Христов, създател и издател на сайта dsvg.com, с когото преминаваме и към третата тема днес. Досиетата. Господин Христов, досиетата на прехода. Досиетата. Каква част от истината за доносниците ни бе открадната и спестена чрез злоупотреби? Каква част от хората, според вас, като дълбок познавач на темата, минаха метър, да го кажем разговорно, за всички злини и за всички човешки съдби, които са разрушили, бидейки доносници на държавна сигурност? Аз избягвам тази дума, да ви кажа честно. Не за да изглеждам по-добре или да се дистанцирам, но все пак, когато работим с документите, трябва да знаем, че става въпрос за сътрудници на един тоталитарен режим. Аз така предпочитам да ги наричам, защото иначе влизам в една квалификация, в която всеки би могъл да търси някакви причини. Да, не съм съдник, чета досиета, чета какво пише в архивите. А колкото до вашия въпрос, който е изключително актуален и много навременен, доколко част от тази истина са скрита, трябва веднага да кажа, че специално за документите на Държавна сигурност е известен факт, че с началото на или с краха на комунистическата система, с края на тоталитарния комунизъм в България, веднага БСП с Държавна сигурност, БКП-БСП пристъпват към тайното и незаконно унищожаване на досиетата. Прочистени са около 42% от всички архиви. Но тук веднага отделям и бих желал да направя разликата, че става въпрос за досиета, които са били в архива. А в заповедта на тогавашния към 90-та година, когато стартира това унищожаване, януари месец 90-та година, тогавашният министър Атанас Семерджиев, в неговата заповед е посочен, че разработките, т.е. личните работните дела на сътрудниците, които са активни и които изобщо не са влизали в архив на действащите, да, които са по места в различните структури на Държавна сигурност, там е оказано да се унищожават по места. Но никой няма гаранции, че това е направено. Има някакви протоколи. И знаете, че години наред след това имаше много сериозна черна търговия на досиета. Шантажи на хора с досиета. Всъщност, 16-годишното забавяне на отваряне на досиетата позволи този преход да бъде направен и контролиран именно чрез мрежата на най-активните офицери от Държавна сигурност, които държат информацията за определени хора и за това сътрудниците на Държавна сигурност какви позиции и какъв старт заемат или им е даден в новата политическа обстановка. По този начин бива държани хора това, в зависимост. Това е тук линията е слагам за документите за Държавна сигурност. Защото има и други документи, които се наричат документи на разузнавателните служби на БНА, които и до този момент не са предадени. 27 години след промените. Значи, трима министри на отбраната са се сменили, откакто даже и повече, сега трима и четирима са се сменили. Не говоря и за служебните дори, защото имаше и служебни кабинети. Всъщност, от действието на закона за досиетата 2006 година до сега военния архив не е предаден. И там е големия въпрос дали не само не е предаден, ние не знаем колко материали са унищожени там. Защото няма начин да не са унищожавани. Отварянето на темата и ясно заявената воля на министър Ненчев да разсекрети военните досиета доведе до свирепа атака срещу него моментално. Да, обаче в същото време няма предаване реално на една голяма част от този масив. На какъв етап е процеса, по ваше наблюдение? На процеса на обещаване. Комисията и министър Ненчев подписаха миналата година едно споразумение, което всъщност беше споразумение едва ли не за изпълнение на закона, но там вътре, в наследниците на разузнавателното управление на Генералния щаб, има огромна съпротива. Това са хора, които 70 години са се учители. Сега имат и закон, работят и по закон. И аз пак ви казвам, три министри не могат да ги убедят, те да предадат така системно, както примерно един Цветанов като министър на вътрешните работи с своя заместник Веселин Вучков предадаха над 1 милион архивни единици от МВР. Най-големия архив за ДС
беше предаден по времето на Цветанов, без никакъв проблем, без изтичане на, информация за агенти, защото сега военните спекулират, че едва ли някой предадат, щяло да има изтичане. И така, причини, колкото да не ги предадат. Това показва, че министрите трябва да имат воля да заповядват, а не да убеждават някого, особено когато той е техен подчинен. Да чуем първите двама зрители по темата. Здравейте. Здравейте. Здравейте, слушаме ви. Така както... Ало. Слушаме ви. Така както сте поставили темата, чудя се и слушам и гледам и много други медии и надумявам израза. Комунизмът си отиде, крахът на комунизма. Бих ви попитал, идвам, на колко пъти сте си тръгвали от моя дом? Николко. Защото никога не сте идвали в моя дом, така че, господа, социализъм някакъв и моя дядо бил партиен секретар. И точно това, което е като тема, питам вашия гост. И също ще има ли демокрация в България? Социализъм може някакво да се опитваме да го махнеме и него не успяваме с това неотваряне и лъгане на досията. Но комунизъм, моля ви, не дайте ме използвате. Вие никога не сте извали в моя дом и затова никога не сте си тръгвали. Така че никакъв комунизъм никога не е си тръгвал. Нещо, което никога не е имало на земята, не може да си отиде. Ваню Минчев съм отдала Рада Видинско. Благодаря ви. Приятно ми е, с удоволствие ви слушахме. За щастие, като дете поне за себе си мога да кажа, че аз съм имал своите два оазиса, където комунизъм не е имало. Това е селото на моя дядо високо в Родопите, където той цял живот е бил частник и никога не се е подчинявал на тогавашните норми, за което си носеше и съответните последствия, разбира се. И другото беше китното се от Сеемона на Черноморието, където пък с художниците, приятели на баща ми, който също е художник, прекарахме едни изключително весели години. Там също ви гарантирам, че нямаше комунизъм. Така че аз съм съгласен, че може би имало някакви кътчета, където комунизма не е идвал, но като цяло е нелепо да говорим, че такъв режим не е имало и да се прави, че той не е съществувал. Тъй като има идеология, която те следват и тук няма защо да губим времето. Нещо, което между другото отсъства в учебниците по история, ние на тази дискусия доцент Стоянов от Нов български университет разви точно тази тема, че в учебниците не е обяснено каква е идеологията на този комунизъм, какво тръгва да строят те и какво са постигнали, за да е ясно, че това е една огромна социална илюзия, това е една огромна лъжа за това нещо. Между другото и някои от депутатите на БСП наскоро пак от парламентарната трибуна казаха, че комунизъм в България никога не е имало. И интересно е, когато до 89-та година те са го строяли, нали, дали тогава биха се осмелили те да си позволят такъв шантаж и такава... Това е една удобна теза за отричане точно от миналото и за елегантно заобикаляне на миналото, да кажа, че се развива абсолютно и някаква точно форма на мек социализъм, който не е бил толкова лош, но в крайна сметка хората, които са дълбоко навътре в темата, какъвто сте вие, са пределно наясно и такива изказвания могат да предизвикат само снисходителни усмивки. По теми, които редовно възникват и в социалните мрежи, и в интернет, редовно се намесва държавна сигурност като тема. Много пъти съм бил изкушен да кажа и хора, 2016 година е каква държавна сигурност? Какво е значението към днешна дата на държавна сигурност, на зависимостите и на досиетата и защо беше направен повторен опит съвсем наскоро да бъде закрита комисията по досиетата? Изпълни ли тя своята роля и узнахме ли цялата истина, за да говорим за закриването на тази комисия? Комисията по досиетата, според мен, навакса страшно изгубено време при първите два опита по времето на СДС за отваряне на досиетата. Имам предвид закона от 97-ма година и неговата поправка 2001-ма година. Когато имаше най-големи очаквания и най-добри обществени настроения, това да се свърши рязко и отведнъж. Това не се случи. 2002-ма година комисията на Методи Андреев беше закрита не случайно и закона отменен. А настоящата комисия работи вече 9 години и за съжаление обществото не знае нейната дейност. Тъй като аз, сайтът ми е специализиран, доста често съм в читалнията, проучвам архиви, следя решенията на комисията по досиетата. Казвал съм го и при други участия в медии, ще го кажа и в вашето предаване. Има негласна цензура от определени медии, то собственици на медии, които са обявени от самата комисия като сътрудници, да не се дава абсолютно никаква гласност на дейността на комисията и не само на това, че тя обявява, всяка седмица излиза с решения, защото такъв е закона,
и тя работи включително и лятото, не си дава почивки, излиза и август месец. Читалнята е отворена, има един огромен интерес към архивите, но това нещо не се вижда, защото по никакъв начин тази нейна дейност не намира място в медиите. Да, медиите са свободни, имат право да избират, но нека не се търси само жълтото и скандалното. Аз даже си позволих да отказвам участие в медии, когато ме канят колеги, точно заради някакъв жълт случай, някой по-известен обявен. Защото това е система. Ако ние не подходиме към системното разбиване на митовете за държавна сигурност, това, което и работи комисията с изваждането и с осветяването на цялата тази мрежа в политиката, тази агентурна мрежа, в политиката, в икономиката, в образованието, във всички сфери на обществото, тя е изключително неудобна тази комисия и затова вече БСП, пак разчитайки на късата памет, защото нейният лидер Сергей Станишев каза 2006 година, да, обществото има право да знае кой и БСП подкрепи този закон, който сега иска да го отмени. И те пак разчитат на късата памет. Сергей Станишев е известен за доста култови изказвания. Той в случаите, в които имаше хванати в престъпление негови министри, каза, няма да ги дам на вълците. За него правосъдието е някакъв вълк. Може би и справедливостта и познаването на истината също е нещо, което предизвиква негативни реакции от негова страна. Да чуем първите двама зрители по темата. Здравейте. Добър ден. Добър ден. Мога ли да попитам господин Христов до какви изводи стига от работата си за политиката на БКП, специално по македонския въпрос? Разбира се, останете на линия, господин Христов. Това е една от най-малко изследваните теми. Доцент Веселин Ангелов има една блестяща книга, той е от Благоевград, която е посветена на насилствената македонизация. Насилствената македонизация по запит на Георги Димитров, която две години по-късно тръгва в обратна посока. Отново насилствено. Всички указания, които са давани от всъщност идеята е на Сталин, и тя се прилага в един момент 46-та година. Това, което партията нарежда, се изпълнява от държавна сигурност. Хората, които отказват да се наречат македонци, защото са българи в Пиринския край, са хора, които отиват по лагери, хора, които са малтретирани, репресирани и имат тежката съдба да бъдат низвернати от обществото и от една партия, която е антибългарска в своята същност, защото тя разделя нацията по този начин. Това е истината. Същата тази партия няколко месеци, години след това е приложила повторна репресия, този път обръщайки курса заради независимото държание на Тито, но хората, които познават историята, са наясно с ролята на БСП и в, извинявам се, БКП и в тези зверства. Да чуем следващия зрител. Здравейте. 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 Слушам предаването ви и трябва да ви кажа, че предизвиква с възхищение това, което се опитвате да коментирате и да давате оценки. Два въпроса ще ви задам. Брутен вътрешен продукт на България 44-та година, 1988 година. И втори въпрос. Къде, коя държава нормална, при нормално правосъдие, един разследван за злоупотреби ще бъде водещ за предаване, а един читател, който даже не е специалист по темата, ще дава и анализира, ще дава кое трябва да се учи и как трябва да се учи. Първо ще отговоря на втория ви въпрос. Мисля, че информацията ви не е актуална. Относно първия въпрос за брутния вътрешен продукт, на 29 март 1990 година България официално и окончателно фалира. Тоест, ако брутният вътрешен продукт е бил достатъчен, за да може държавния бюджет да обслужва дълговете си, няма да се стигне до това. Пак казвам специално за вас, 29 март 1990 година. Мисля, че това отговаря на двата ви въпроса. Нека и аз да допълня. Обикновено би следвало господина да се представи, нали? Но очевидно той предпочита да е анонимен и да дава квалификации. Аз ще цитирам това, което казва началникът на 4-то икономическо управление на държавна сигурност на срещата на 25 ноември 1989 година. Това буквално две седмици след 10 ноември с Петър Младенов и цялото висше ръководство на държавна сигурност на МВР. Когато Младенов признава, че картината в икономиката другария е тежка и потвърждава фалитът на комунистическото управление,
Началникът на четвърто управление казва, че статистиката се изкривява. Така че, ако сравняваме една стъкмистика, както я наричаха по това време нормалните българи, както я знаеме, тя е несравнима. И когато Петър Младенов казва кой изкривява, и те казват ми отгоре додолу се изкривява. И Петър Младенов отговаря, ми те могат да изкривяват и да я правят, да накланят числата наляво надясно, но българина като влезе в магазина, вижда празните щандове. Така че нека да четеме архивите такива каквито са, защото те са запазили истината, а ние днеска живееме в демокрация и всеки човек, който има интерес да изследва тези архиви, има правото да ги изследва и да ги коментира така, както правя и аз. И го правя обективно, защото не казвам нищо повече от това, което има в тези архиви. Разбира се, от документа човек лесно може да се информира. Външният дълг на България 88 година е 8 милиарда долара. Още 87 година се навлиза в поредната дългова криза. За много кратко време натрупаният златен резерв е моментално похарчен за покриване на краткосрочните текущи плащания. БНБ още в отчета си от 87 година признава, че българската икономика е изчерпала и фалирана. Това мисля, че докончателно отговаряме на така поставения от вас въпрос. При всички случаи ви благодаря за обаждането, защото това дава възможност на вашите въпроси да бъде отговорено с факти, което ние приветстваме. Да чуем последния зрител за днес. Здравейте! Ало? Здравейте! Ало? Слушаме ви. Ало? Ало? Чуваме ви, госпожо, на линия сте. Колеги, очевидно има проблем с връзката. Да, слушам ви. Здравейте! Здравейте! Колко дена години ни дума ни вепълнстон, но и всяка грешила сама промалвила Антон. Те в раните лики посипали сол като жар. Стискал със зъби нечутни, как и без вики сдържал. Не човека желязо, просускал агентът фашист. Тихо мъртвият казал. Не, комунист, трябва да измрем всичките, господин Харизанов. Аз съм на 57 години и съм циганка. И съм живяла по това време. И чакайте ни да измрем и тогава да ни понирайте историята. Благодаря ви. Благодаря на демокрацията, че така манипулирате. И аз ви благодаря за обаждането. Не виждам с кое манипулираме. Нямам никакво намерение. Пожелавам ви изключително дълъг и щастлив живот, но ние междувременно ще продължим да коментираме редовно фактите към този период. Очевидно, на моменти попадаме на хора, които гледат романтично и носталгично на този период. Аз не случайно го казах в една от частите на... Мисля, че още във втората част, че дори когато и документи се извадят, има хора, които не искат да повярват. Това е нещо напълно нормално, тъй като тази неинформираност за периода на комунизъм пречи до днеска и затова се връщам към първата тема, че това е крайно време да намери истината за този период, да намери крайно време място в учебниците по история. Аз обещавам на зрителите единствено, че се придържаме към фактите и съжалявам, ако те не харесват на някого. Останете с новините на канал 3 и ще се видим утре в 17. Благодарим ви за днешните обаждания.